Владимир Иванов. Добре удари топката с глава, но малко не му достигна да, може да кажем, дори до някъде да предрежиши този мач. Сега Аспия навлиза от дясно. Претенции за Дуспа и Стефан Павлов отсъжда 11 метров наказателен удар в полза на Литекс, след като е видял игра с ръка на Елиаш и човекът, който сега в момента е в дискусия с Георги Йорданов. Георги Йорданов е човекът, който би трябвало да е подал сигнал на Стефан Павлов в тази ситуация. Той е човекът отговорен за всичко случващо се в тази зона на наказателното поле и цялото наказателно поле. Нека да видим сега повторение с гръпа Елиаш. Ръката е така доста далеч от тялото, ако има това нещо като, го вземем като оправдание за свирената дуска от страна Стефан Павлов. Иначе наистина бе човекът с гръб към центрираната топка, но пък ръката бе доста встрани от тялото. Сега да видим Джордан, внимание, удари, топката преминава над напречната града. Сякаш това е наистина някакъв апотеоз на, головата суша на Литекс, която продължава над 200 минути. Изпуснато дуспа от Джордан в тази 56-та минута, наистина вече е върхът. Чудесна възможност пропиля Джордан. Още веднъж дуспата, да, има игра с ръка на Елиаш и мисля, че главният съдия има право в тази ситуация, макар че отблизо Елиаш докосна топката с ръка и за това бе отсъдена дуспата, пропусната от Джордан, който стреля много неточно.